Искам да започнем разговора с тебе оттам. Помниш ли кога и какво те провокира да създадеш това нещо, което правим тук в момента? Можеш ли да го опишеш с думи? Ясно е, че е божествено координирано, но как ти се събуди с идеята да дойдеш и да правиш това нещо в петък? Дай неко лакше питanje. Ако може малко някакво по-лек въпрос, но все пак ще отговоря. Пробач. Ще се опитам. Много е трудно, но ще се опитам. Това, което аз виждам, всъщност аз го чувствам. Аз не го виждам буквално, както другите ясновидци, аз го чувствам. I taj osjećaj koji je se pojavio za ovo je bio toliko jak. И това чувство, което се е явило при мен, е било толкова силно, Da jednostavno se ne može ignorirati. че просто не е имало шанс да бъде игнорирано това чувство. I da vidiš šta je se onda desilo. И тогава да видиш какво е станало. Ja sam iznio tu ideju normalno, počeo sam govoriti o njoj. Аз започнах да говоря за тази идея I oni bliži ljudi do mene и тези хора, които ми бяха в по-близко обкръжение до мен, например kao moja ljubav Kristina, да кажем както моята любов Христина, Ще правим баница на сватбата. su se hvatali za glavu. такива като нея се хващаха за главата си след като споделях такива моите идеи. Međutim, ako je nešto u Božjem planu, Но ако нещо е в плана на Господ, onda se desi to što je se desilo tad od te moje prve ideje. то тогава се случва това, което всъщност се случи след моята първоначалната идея. Samo su došli ljudi u moj život s kojim se ovo može napraviti. Само в моят живот дойдоха хората, чрез които това можах да направя. I institucije. И разбира се, и институции. Jer ovakav događaj se ne može napraviti samo sa dobrom voljom. Защото това събитие не може да се направи само с доброто желание. Не е достатъчно. Trebaju učestvovati i institucije. Трябва все пак да участват и институции. I sve je Bog poslao u moj život, svakog jednog koji je imao ulogu. И всеки един, който е имал ролята в това събитие, Господът го е изпратил. Ja sam samo znao u početku В самото начало аз знаех, da treba da je međunarodno, че това основно трябва да бъде международно, с международно участие. i da treba da se odvija svake godine. И че трябва да се провежда всяка година. I gledajte šta je se desilo. И вижте сега какво е станало. Odmah na prvi koji se odvio prošle godine, Веднага на първия събор, който се е провел миналата година, bilo je ljudi iz 25 država. е имало хора от 25 страни по света. Sad ima malo manje. Сега имаме по-малко участници от други страни, освен България, Ali ovdje su došli profilirani ljudi но ovaj put, тук присъстват профилирани хора, които желаят да посетят koji тази годишна. traže odgovore na Koji sva to- pitanja Търсят отговори на своите въпроси i koji traže svoj put u duhovno-energetskom rastu i razvoju. и хората, които търсят пътя си в енергийното развитие. Енергийно развитие. Za realizaciju prvog sabora За изпълнението на първият събор миналата година bili smo vođeni apsolutno od samog početka. ние бяхме ръководени от самото начало. Od naših dragih bića iz druge dimenzije, Ръководени от нашите мили същества от второто измерение, glavni iz druge dimenzije, glavno biće koje je rukovodilo prvim saborom, главното същество от второто измерение, което е ръководило с първият събор, Lelja Vanga. е Баба Ванга. Odmah je se uključila i
Bogorodica. Тя веднага в своето участие е взела и Света Богородица, преподобна Стойна също така, Слава Севрюкова, дядо Лайчо и Свети Георги. И цяло време прошле години са били с нама. И през цялото време на миналогодишния събор те са били с нас. А тази година, kad sam pitao ko će nam pomoći ove godine, ko će ove godine paziti na sabor, когато попитах тази година кой ще бди над събора, Исус е отговорил, njega sam pitao, on mi je dao odgovor. Христос ми каза, защото отправих въпроса директно към Него, Pitaj moju majku. Той ми каза, попитай майка ми. I pitali smo je. И отправихме въпроса към нея. I prihvatila je. И тя е приела да ни закриля на този събор. Ето ga. Това е. Vidite, lako je ovakvu stvar organizirati kad si u Bugarskoj. Вижте, изключително е лесно да организираш подобно събитие, когато се намираш в една страна, каквато е тази прекрасната страна – България. Centar svijeta u duhovno-energetskom aspektu u ovom trenutku. To je Bugarska. България е центърът на света в духовно-енергиен аспект в момента в света. Za sada, u ovom trenutku, nije moguće u drugoj državi organizirati ovakav sabor. За sada. В момента не е възможно да се организира подобен енергиен събор в някоя друга страна по света. Ali zahvaljujući ovome što sad radimo ovdje u Bugarskoj, Но благодарение на това, което ние сега правим тук в България, Baba Vanga prošle godine mi je kazala, Баба Ванга миналата година ми го каза, bit ćeš pozvan i u druge države ще da бъдеш isto го radiš. поканен и в другите страни да правиш същото това, което правиш в България. I Baba Vanga i Bogorodica su kazale još nešto važno. И Баба Ванга и Богородица казаха още нещо, което е от изключително голяма важност. Od sad pa nadalje От сега па нататък u Petrić, в град Петрич, u Bugarsku, в България, dolazit će ljudi iz cijelog svijeta ще идват хората от целия свят, da se uče od Bugara за да се учат от българите, upravo radu sa energijama а именно да се учат за работата с енергиите i načinima kako se duhovno-energetski razvijati. и да се учат за начините как да се развива духовна енергия. Dolazit će i za iscjeljenja, Ще идват за изцеления, dolazit će za obučenja, ще идват за да учат, dolazit će da se nauče da budu duhovno-energetski učitelji. ще идват за да станат духовно-енергийни учители. Iz svih krajeva naše planete će dolaziti ovdje u Petriću i Bugarsku iz tog razloga. От всички страни по света те ще идват поради тази причина тук в Петрич, тук в България. Njima će biti lako, На тях ще им бъде много леко да работят и да учат. zato što sam ja prvi primjerak Защото аз съм първият пример, kojeg je Bugarska iznjedrila, a da nisam u ovom životu rođen u Bugarskoj. който България го е създала като такъв, а да не съм българин, роден в България. U ovom životu. В този живот говоря. Искам набързо да разкажеш на хората. Бяхме свидетели 2 вечери подред, че ставаш прав ето там, почваш да размахваш ръце и всички ние влизаме в особено състояние. Какво правиш това, Славко? Pravim najjednostavnije nešto što može biti. Правя
нещо, което е най-простичко, което може да бъде. Samo pustim energiju da prođe kroz mene, Само позволявам енергията да премине през мен, da dođe do svakog jednog prisutnog u ovoj sportskoj dvorani, за да може тя да достигне до всеки един от вас, присъстващите в тази прекрасна зала, i iskoristim mogućnost и използвам възможността da ja kao portal аз като порталът budem kanal бъда един проводник, kroz koji bića iz druge dimenzije чрез който съществата от второто измерение dođu do svakog jednog učesnika u seansi isciljenja, могат да стигнат до всеки един участник в изцелението или който се намира в залата, da ga počisti за да може да го пречисти i iscijeli и изцели u ovom trenutku za koliko je gotov. в този момент, за колкото той самия е готов да бъде изцелен. Samo to pravi. Само това аз правя. Лично аз споделих на нашата публика и на теб, че текат много дълбоки процеси във всеки един от нас. Аз самата също ги усещам. Говорихме си с теб за това, че някои спят добре, други не спят добре. Какво могат да очакват хората в следващите няколко дни, които за първи път присъстват на подобно нещо? Znači, šta god da se radi kao isciljenje, Каквото и да се прави като изцеление, glavni proces kao dužina vremena kad neka energija počne djelovati u vrhu čovjeka, основният процес като продължителността на енергията, когато тя вече започва да влияе върху човека, minimalno ima utjecaj sljedeće 3 tjedna, sljedeće 3 ще sedmice. има минимално влияние чрез следващите 3 седмици. Reakcije kako će neko odreagirati na ovu energiju Самата реакция, как някой от вас ще реагира на тази енергия, na ovaj lječebni proces. на този лечебния процес, I on nije samo ni lječebni proces, nego je i duhovno-energetski rast i razvoj. това всъщност не е само лечебния процес, това е процесът на духовно-енергийно развитие, Otvaranje на отваряне, mogućnosti da se naši talenti zažive i da se pojačaju u nama, da se otvore do kraja. възможностите, нашите таланти да започнат да живеят, да се отворят и да продължат да живеят до края. Prvi udarni ciklus je 3 tjedna, 21 dan. Първият ударен цикъл продължава 3 дни, 3 седмици, 21 ден. Какво може да очакваме да I изпитваме? što god da će se dešavati individualno na svakom čovjeku, И каквото то, което ще стане индивидуално при всеки един от присъстващите, je normalno. е абсолютно нормално. Duša kad se čisti od energija koje se nakupe na njoj, Душата, когато се пречиства от енергиите, които са събрани в нея, ili aura, naše energetsko tijelo, или ако говорим за енергийното тяло, аурата, когато се чисти, reakcije mogu biti različite. реакциите при всеки един индивидуално могат да бъдат различни. Može čovjek početi plakati. Човекът Изненада. може да започне да плаче, така неочаквано. Može imati oscilacije u raspoloženju, Може да има промяна в настроението. u spavanju, Може да има промяна в начина на спане, на съня. može imati preznojavanje. Може да има изпотяване. Sve što se događa je i samo jedno, jako pozitivno i jako dobro da ima reakcija. Всичко това, което ще се случи, е много добре, защото много е добре да има някаква реакция. Koliko da bude oscilacija u emotivnom osjećaju čovjeka, i to je super pozitivna Колкото да има и промени в емоционалното състояние на човека, и това е много добре. ili nesanica
Или примерно безсънието при някой, който може да се яви. Ништа се не може догодити ни едном лjudskom biću Нищо не може да се осъществи при който да било човек od ovakvih seansi от тези сеанси, които провеждаме, koje nije za njegovo dobro. а което не е за негово индивидуално добро. Kad smo već na toj liniji, Когато вече говорим за това нещо, ja bi iz srca poželio svima vama ovdje prisutnima бих искал да пожелая от сърце на всички вас тук присъстващи i svim onim koji su prošli u ova 3 dana kroz ovu dvoranu, и на всички, които през тези 3 дни минаха през тази зала, da im se i dese takve promjene. и да почувстват и да им се случат такива промени. I da iza ovog sabora И да след това този събор dođe do promjene u svijesti, настъпи до промяната в съзнанието, promjene u srcu, промяната в сърцето, koja će dovesti do toga която промяна ще доведе до това, da nas dovede na put istine. за да ни доведе до пътя на истината. To je jedini smisaoni put kojeg ja poznajem, Това е единственият смисъл и пътят, който аз познавам. istina vodi ka Bogu, Истината води към Господа. prema našoj prirodi. Istina nas vodi ka našoj prirodi, ka Bogu. Истината ни води към нашата природа и към нашият Господ Бог. Ja za drugi put ne znam. Аз за другия път не знае. Tako da bi želio svakome poželjet od učesnika da dođu u poziciju da se u mislima, u riječima i u djelima popnu na taj put koji uopće nema alternativu. Така че аз бих искал да пожелая на всички участници да застъпят по този път на истината, който няма никаква друга алтернатива. Истина и само истина. По пътя към Господа. Koliko prije, toliko bolje. Колкото по-бързо стане, това е по-добре. Аплодисменти, големи аплодисменти и благодаря на всеки един от вас, който заедно тук създаде това пространство, което да можем да лекуваме себе си, душите си и да си тръгнем променени. От всеки един от вас зависи промяната и на други хора около вас. Благодаря ви от сърце. Оставям ви сега в ръцете и енергията на Славко. Ti možeš ostaviti Slavka, ali Slavko neće ostaviti tebe. Ти можеш да оставиш Славко, но Славко няма да остави тебе. Знам го. Ne mogu te ostaviti, a da ti se ne zahvalim. Не бих могъл да те оставя, а специално да не ти благодаря. Ovaj sabor ove godine Този събор, тази година, je takav u ovakvom prekrasnom obliku s ovim predivnim dušama i ljudima, е такъв в този прекрасен вид, с тези прекрасни души, с тези прекрасни хора. 3 institucije su učestvovale da se ovo desi u ovakvom obliku. 3 институции участваха, за да се случи това, което се е случило в този вид. I jako puno svijetlih i čistih duša i običnih, najobičnijih ljudi, punih ljubavi И i čiste namjere. изключително много светли и добри души с много чиста любов, които са участвали в организация. Domaćinstvo općine Petrić, Домакинството на община Петрич, to je prva institucija. това е първата институция, на която ще благодарим с бурен аплодисмент. I ja im zato šaljem najveći Božji blagoslov. Аз точно поради това, което те са направили за нас, им отправям най-големия благослов на Господа. I cijeli grad Petrić. И към целият град Петрич. Druga institucija je Neli Eleja i Mindcast. Втората институция е Mindcast на Нели Елея!
И молим све силе koje su sa nama И моля всички сили кои се с нас da otvore puteve na instituciju Neli Eleja i Mindcast, да откријат пътишта на институцијата Mindcast на Нели Елеја, da informacije koje ta platforma šalje ka ljudima, да информациите којато тази платформа испрашта кам хората stigne do što većeg broja ljudi, стигне до колкото е възможно повече броја на хората. jer to je platforma koja budi naše Защото duše това е i pokazuje nam naš платформата, която put. събужда нашите души и дава истинския път. Чрез прекрасните лектори и учители, които са поканени като гости, I kroz voditelja koji je probuđen i svjestan svoje misije, и чрез водещия, който е събуден чрез своите предавания, preuzeo ulogu da služi drugim ljudima, който е поел ролята да служи на други хора. a to je najveća uloga na našoj planeti, da služiš drugim ljudima, ti si je uzela. А това е най-голямата роля на нашата планета, да служиш на други хора, а ти си поела тази роля. Благодаря ти от сърце, Славко. А сега ще кажа нещо, тук на всички ще призная, че така откакто Славко стъпи на пътя ми, той става все по-голям. Повярвайте ми, все по-светъл и все по-смело мога да мечтая и аз. Благодаря ти за тази безрезервна подкрепа на всяко едно ниво. Ja tebi zahvaljujem se i treća institucija И аз изключително съм благодарен на теб и третата институция, koja je pomogla da se ovaj sabor desi, която е помогнала да се случи този събор, je cjelokupan tim bioterapeut sa svim učenicima tima bioterapeut, е целият екип на тим биотерапевт Славко Матанович с всички биотерапевти i profesionalci koji rade unutra, и разбира се големите професионалисти, които работят в този екип, i ova tamo sladurka, rudlava, и къдрава, тази хубава къдрава дама с прекрасна черна коса, която също много помогна. А казва се Христина! Аплодисменти за Христина! Бурни! i moja djeca iz Zagreba, И моите деца, които дойдоха от Загреб да помагат. Аплодисменти за децата на Славко! oni su ne samo tu ovdje da pomažu, nego su učestvovali u organizaciji ovog sabora i prethodnoga. Кои са тука не само да помагат, а те са участвали в организацията и в предишния, и в настоящия събор. Аплодисменти! Ovaj sabor se organizacija njegova traje 365 dana minimalno. Този събор се организира през 365 дни, минимално от последния ден на предишния започна организация. I puno prije toga organizacija na sljedeći sabor koji И će se много преди održati това, организацията на следващия събор, който ще се проведе, 30. 31. juli 30, 31 юли i 1. i 2. avgust и 1 и 2 август je započela u aprilu ove godine. е започнала вече през април тази година за следващата. Ще бъдем заедно 4 дни. Da, i pozivam vas koji ste ovdje, И каня всички вас, които сте тука, ako želite po svojoj slobodnoj volji, разбира се, ако желаете по вашата свободна воля, da podijelite tu informaciju да споделите тази информация с всички ваши близки и приятели, za sljedeći sabor 2026. godine, за да бъдат запознати и те за следващият събор, който ще се проведе през 2026 година, od 30. jula от 30 юли do 2. avgusta. до 2 август включително. Тази душа наистина заслужава да потъне в нашата обич. Благодаря ти, Славко. Това, което правиш, е толкова голямо,
че съм сигурна, че и ти самия не го осъзнаваш. A ja ću sada napraviti svima vama zahvalu. А аз сега ще отправя към вас всички моята благодарност. Napravit ću vam opet seansu isceljenja. Отново ще ви направя сеанс с групово изцеление. I to će biti od mene poklon za vas. И това ще бъде моят подарък към вас. I evo moj poklon za sve vas. И моя поклон към всички вас.